отбивка на България излиза с великолепни трика. Очакване сме на нашите грации и цялата публика. Госпожа Йорданка Пандъкова вече тук в залата. Специален гост и патрон на Световната купа. Нашите момичета излизат. Великолепните момичета, красиви, талантливи, интелигентни, жадни за победи. Много са мотивирани. Много креативни. Всички ги обичат. Обичаме ги. Степани Кирякова, Ерика Зафирова. Успех, момичета! С уникални трика, красиви. Браво, момичета. Поздравления. Едно огромно браво. От цялата българска публика, която е на крака в Арена Армеец. Поздравления за Весела. За Весела Димитрова, за Михайла Майерска, за Иляна Раева и за тези прекрасни, прекрасни момичета. Диамантите на България. Страхотен синхрон. Много сложни колаборации, много сложни размени. Поздравления. Очакваме оценката на България.
допуснаха една грешка на Риска. Няма да бъде зачетен на Риска, но като цяло просто бяха фантастични. Независимо от грешката. А за сега Япония начало с 23.50. Очакваме и оценката на българския ансамбъл. А уникалното смесено съчетание по музика от саундтрака на най-великия шоумен. Едно невероятно шоу преди малко направиха нашите момичета. Много артистични, много танцовални. Но така се става голям, така се става шампион с такива композиции. И двете нови композиции са наистина прекрасни и уникални. Кое е по-харесвано? Всеки има различно мнение, да. И това е най-хубавото. И мнение, което значи, че и мнение и вкус, което значи, че и двете са много силни. 24 400. Първи сме в този за сега. За сега предстоят и още 8.